Добър вечер! Започва емисията новини на телевизия Запад от Петрич Сандански в последния ден на месец май. Акцентите от деня вижте сега. От 3 юни започва подаването на документи за прием в първи клас в община Сандански. 60 годишен юбилей отбеляза детска градина Звънче, град Петрич. Предучилищна група Мики Маус към детска градина Здравец с емоционално тържество по случай завършването на детската градина. 1 юни в детския отдел на Общинската библиотека в Петрич. Изненади, подаръци и празнична програма за Деня на детето в село Лебница. Традиционна велообиколка подготвя кметът на село Поленица за Деня на детето. Започва приемът на заявления за деца, които на есен ще бъдат в първи клас в община Сандански. Срокът за кандидатстване в предстоящото първо класиране е 3 дни, от 3 до 5 юни включително. От 3 юни в община Сандански стартира приемът на документи за записване в първи клас. Срокът за кандидатстване в първо класиране ще продължи 3 дни, от 3 до 5 юни включително. Броят на децата, които през следващата учебна година ще бъдат в първи клас в община Сандански, са 308 ученици. Заместник-кмет Павлина Карачова коментира пред нас приема. От 3 до 5 юни е първи етап на приемане, а на 6 се обявяват вече класираните ученици. От 7 до 11 юни е втори етап, където има свободни места. Резултатите от втория етап се обявяват на 11 юни. И съответно имаме и трети етап на класиране, където има пак свободни места за прием в първи клас, който е от 12 до 13 юни. След 13 юни местата се попълват в свободните места в училищата, се попълват съответно до 15 септември. Важно обаче да се знае от родителите, че много добре да участват още в първи етап на класиране и така да си подават документите в училищата, където да, закона им позволява да кандидатстват където те пожелаят, но пък ако не са по район и в същото време пропуснат първия етап на класиране и кандидатстват в друго училище, което не им е по район, пропуснат възможността да си кандидатстват за училището, което им е по район, ако не бъдат класирани и не останат свободни места, не би трябвало след това да се сърдите нито на училище, нито на някой друг, че са си пропуснали възможността да бъдат класирани за училището, което им е по местоживеене. Много често получаваме такива така ситуации в предходните години. Да кажем, избират едно училище, което ни има от района, кандидатстват за него, не се записват в училището по района, след това не са приети, защото там местата си се заемат от кандидатстващите от района деца. След това родителя решава да записва във втори етап детето в училището, което му е по район, но там вече местата също са се изчерпали от други деца, които може и да не са били от района, но са възползвали от първия етап. И така родителите остават неудовлетворени, защото детето де-факто ще отиде на трето желание по училище или четвърто. Така че нека родителите внимателно да подхождат, когато кандидатстват в първия етап. И моя съвет е, ако искат да се класират добре, трябва да изберат най-вече района, в който живеят. Запазва се тенденцията за намаляване на броя на бъдещите ученици не само в градските училища, но и в малките населени места. Паралелки за прием на първокласници в малките населени места са обявени в селата Дамяница, Склаве и Катунци. Тази година имаме изключително малко деца и в трите ни училища по малките населени места, и в Дамяница, и в Склаве. Децата са под минимума за една паралелка от това, което ние наблюдаваме, но пък се надявам така да не сме изчислили правилно или пък някой да се върне от чужбина, за да може училищата да направят поне паралелките и да не са маломерни. Надяваме се, ще видим какво ще се случи след третия етап. Графиците и датите, обявени за подаване на документите за прием в първи клас, ежегодно се съгласуват с директорите на учебните заведения. 60 годишен юбилей отбеляза днес със спортен празник – детска градина Звънче, град Петрич. Много радост и забавни игри на открито съпроводиха честването. Заместник-кметът по хуманитарни дейности Нина Попова поздрави децата и колектива за годишнината им. Рано, рано в зори, и деня си
Най-голямата детска градина в община Петрич, детска градина номер 2 Звънче, отбеляза днес 60 годишен юбилей. 16 са групите в детската градина, 450 са децата, които се възпитават и обучават в тях. 5 са филиалите в селата Дранково, Марикостиново, Тополница, Генерал Тодоров и Кулата. 3 са адресите на детската градина в град Петрич. В този голям празник за нас, за децата и за всички работещи в детска градина номер 2 Звънче, град Петрич, вълнението е наистина огромно. Защо избрахте да отбележите юбилея със спортен празник? Защото спортният празник, спортните игри за децата са най-емоционални и затова решихме да отбележим този ден със спортен празник. Какво пожелавате на колегите си и на всички дечица, възпитаници на детската градина? На колегите пожелавам да продължават да работят със същия ентусиазъм и всеотдайност, да бъдат все така грижливи и с любов да даряват децата. А пък на децата здраве, много положителни емоции. Много настроение за децата на днешния спортен празник, посветен специално на 60 годишният юбилей на детска градина Звънче. На терена в гимназия Яворов децата имаха възможност да се включат в различни като трудност и бързина над превари. Те изпълниха с усмивки всеки елемент, подкрепени от своите учителки, които също показаха добра физическа форма. Ученици на профилирана гимназия Пейо Яворов се включиха в спортния празник като помощници на децата. Част от по-големите ученици бяха и много подкрепяща публика. Заместник кметът Нина Попова поздрави колектива на детска градина номер 2 Звънче за годишнината и връчи от името на кмета плакет. Уважаеми учители, скъпи деца на детска градина номер 2 Звънче, честит ви празник! Честит юбилей Звънчета! За мен е истинско вълнение и радост да споделя този празник с вас. Приемете моите поздравления за формата, който избрахте, за да отбележите вашия празник, а именно чрез спортни игри, веселие и много активности. Защото вие още от малки знаете, че да спортувате, това е здраве, това е дух, това е дисциплина. Поздравявам ви, мили звънчета, за вашия празник! Най-масовото изпълнение на химна на детска градина Звънче съпроводи отбелязването на юбилея. С пълен глас деца и учители изпяха песента, създадена специално за детската градина. Звъни, звънче! Честит празник, честити 60 години, детска градина Звънче, град Петрич. Детска градина Здравец изпрати своите възпитаници от предучилищна група Мики Маус. На едно различно тържество бъдещите първокласници получиха удостоверенията си, а преди този важен момент децата показаха колко добре са подготвени за първи клас. Изключително вълнение се проводи тържественото изпращане на децата от предучилищната група Мики Маус при детска градина Здравец, които на есен ще бъдат първокласници. В присъствието на своите родители, бъдещите ученици показаха артистичност и много знания. С обич написаха последната страница от приказката си в детската градина. Празникът «Довиждане детска градина, здравей първи клас» обедини различни акценти, които показаха израстването на децата за времето в група Мики Маус. Thank you.
Безпогрешни отговори по български език, математика, музика и околен свят дадоха децата от група Мики Маус при отправено към тях предизвикателство на сцената. За целта бяха разделени на 4 отбора – Многознайко, Всезнайко, Любопитко и отбор Умник. Уверени, бъдещите ученици нямаха никакво притеснение и смело обясняваха на родители и гости пред погледа и на своята учителка госпожа Мариана Атанасова. Изтеглиме една карта. Въпросът, предизвикателство към отбора е: колко са на брой буквите в българският език? Колко от тях са гласни и колко са гласни? Буквите в българския език са 36. 6 от тях са гласни и 24 са гласни. Аплодисменти! Абсолютно верен отговор! Какво е звук и какво е буква? А и какво образуват буквите, отбор? Звук е когато го чуваме и говаряме. Буква е когато го виждаме и ги пишеме. Буква не образува странички, страничките образува думи, думите образуват изречения. Песента на Русица Кирилова Мики Маус, много стихчета посветени на детската градина, на учители и България съпроводиха тържеството довиждане детска градина Здравей първи клас на група Мики Маус. Децата танцуваха и валс, особено грациозно и с много лекота. Директорът Христина Гюрова връчи свидетелствата на бъдещите първокласници и ги поздрави за старанието през всичките години в детска градина Здравец. Всяко дете получи специален плакет. Завинаги един от група Мики Маус. Уникални сте! Прекрасни! Най-добрите! И наистина, днес е един много специален ден за всички нас. Мили мои деца, уважаеми родители, колеги, защо е специален? Защото първо, че сте изключително красиви, елегантни и най-вече пълни глави с знания. Това, което беше нашата цел. Голямата изненада за родителите беше поканата към майките на момчетата и бащите на момичетата за танц на сцената. И тук децата водиха своите родители с усмивка. Посветено на 1 юни, детският отдел на Общинската библиотека в Петрич посрещна възпитаници на детска градина Слънце за един незабравим празник в навечерието на Деня на детето. За емоцията, която съпроводи днешния ден, разказваме в следващия репортаж. Децата от група Гъбки при детска градина номер 3 Слънце бяха посрещнати днес в библиотеката на Народно читалище Брати Миладинови Петрич. Поводът този път беше различен – да се отбележи празникът на детето. И както подобава този ден – много игри, закачки, настроение и усмивки. За целта от читалището изненадаха малките си приятели от група Гъбки с много специални гости, които имаха голямата задача да подарят незабравими мигове на децата. Тъй като те завършват сега предучилищна в детска градина и им предстои най-важното нещо да започнат първи клас. И сме им подготвили много забавни танци, ще танцуваме, ще играем с балони и различни игри, също така с въжета, колко може да се наведеш и такива игри.
Трудно ли е да усмихнеш едно дете? Ти си завършила актьорско майсторство, а и много години си била точно в тези среди, артистичните клубове тук на местно ниво. Да, така е. За което съм благодарна, тъй като те ми помогнаха да извървя пътя напред и сега да съм професионалист. Не е толкова трудно да усмихнеш децата, по-трудно е да усмихнеш възрастните. А да задържиш вниманието им? Не, не е толкова трудно. Предизвикателство има някои деца, които не се отзовават веднага, но всяко дете си е различно. Ние освен да ги забавляваме, им влизаме и в емоционалността, така че да ги разберем най-добре. Васко, каква ще бъде твоята роля днес? Ами аз ще помагам в игрите, да ще има римбо, да ще помагам, а по някой път ще се включвам и в игрите да им показвам. Защо се включваш в такива събития? Какво ти доставят на теб? Ами понеже се запознавам с нови деца, правя нови приятелства и е забавно. Какво си пожелаваш по повод денят на детето? Ми пожелавам си да намеря още нови приятели. Дечи, какво пожелаваш на децата в навечерието на първия? Да се забавляват и винаги да ни научават как да бъдем по-мили, по-добри, по-щастливи. И така, започнаха забавните игри. В тях се впуснаха ентусиазирано мълчуганите от група Гъбки, водени от Дечи и Васко. Изпълняваха стриктно поставените задачи, предизвикателства и с настроение се впуснаха в тяхното изпълнение. От библиотеката отбелязаха, че група Гъбки при детска градина номер 3 Слънце са най-редовните посетители на детския отдел. Това е много радващо за нас, защото тези деца ще бъдат и първокласници, а вече градят своите навици и отношение към книгата, отбелязват още от библиотеката. Изненади са децата в село Лебница. Кметът Васил Джибов организира детски празник на 1 юни. Среща с любими анимационни герои, игри и подаръци ще има в утрешния ден за всички деца. Кметът на село Лебница Васил Джибов ще се погрежи празникът на децата от селото да бъде незабравимо преживяване с много изненади. Какво е подготвил за тях? Чуйте сега. Подготвили сме балони, подаръчете чрез кметството на общината, сега бех там при госпожа Караджова, книжки, пластилини, по едно сокче, нещо. Децата на това се радват. Малка програмка, стихотворение от тех. Имаме така едно, как да кажа, приятно мероприятие. Наше момче от селото завоюва републиканска титла по борба. И преди 15-20 дни беше в Атина на Европейско първенство. И като републиканец шампион, ние имаме една създадена бизнес група, която по тяхно решение са 37 момчета от селото, които се занимават с оранжери, с бизнес, че така да го кажем. Затова сме кръстили бизнес група и решиха по 20 лева членски внос събира за всеки месец. Имаме събрани вече около 3000 лева. И помагаме си за селото, нещо трябва да се направи и така и така. И спряхме да дадем на момчето 200 лева. Стимул така, не че ще козе каква награда. И една грамота за принос в развитието на спорта за селото. И аз лични 100 лева ще му дам от мене. Имаме новородено момченце. И аз една традиция така я приех от, мисля, че не е лошо, от кмета на Самуилово, ние сме приятели. И така го чух него по вашата телевизия една вечер, че на ново родено 100 лева дава човека така. И аз така реших и сега на този малък момък ще му дадем на него 100 лева утре на празника. И в общи линии така мислиме ден на детето да го отпразнуваме и после се така организираме с една-две коли, зависимост от хората как ще са свободни. Ще отидем в Сандански, от 6 пълни има благотворителен търк, да го кажем, как концерт за това детенце Максим.
горе в Ледния театър, мисля, сега с домакина говорих, да го посетим и там да дарим някакви средства, каквото, кой с какво разполага. В общи линии това. Колко дечица очаквате да дойдат утре тук? Ние сме подготвили за 35 деца подаръчета. Сега, ако дойдат повече, ще минат днеска да вземе някакво останат, отколко да не стигнат. Поне не може да предвидиш. Може да дойдат от Сандански, има наши жители, които живеят там, нали? Ама миналото презенство за Коледа дойдеха тук с техните дечи. За Лазарица дойдеха пак, когато заиграваме децата. И 35 подаръци, така сме направили пакетчета. Ако дойдат повече, добре дошли. Основна цел още в началото на своя мандат като кмет на селото на Васил Джибов е да направи средата там благоприятна за всички жители. Специално място обаче за него имат децата и за това се старае винаги да ги радва с каквото може. Наскоро с общи усилия с младите родители от селото са облагородили и пространството пред кметството. Освен че е било почистено, са били поставени нови люлки и парзалка за малчуганите. Кметът на село Поленица Гаврил Цветанов с инициатива посветена на Деня на детето. За поредна година той организира велообиколка на селото. На финала всички участници участват в жреби за спечелването на велосипеди. Традиционната велообиколка на село Поленица, която кметът Гаврил Цветанов организира всяка година, ще се проведе на 2 юни. Велоприключението е за децата в селото, като участниците не е задължително да бъдат активни колоездачи, достатъчно е да имат желанието да участват. Трасето също е леко и не изисква предварителна подготовка за участниците. Ето и повече. Обиколката на Поленица не е състезателния характер, защото до 8 класа, ама идват и 2 годишни деца с майките, помагат отзад върви кола, която ако закъса нека да го прибере и накрая томбола. Първата година беше само едно колело с още 2 награди, обаче вече втората година решихме да има за момичета и за момчета едно женско, дали как се казва, женска рамка, другото колелото за момчетата. И мисля, че се получава добре. Почнахме от 18-19 деца. Миналата година бяха 35-6, сега дано са повече. Правим го неделя, за да може да е удобно на всичките, нали, във връзка с 1 юни, ден на детето. След което ще има много лакомства, сладоледи, торти, пасти. Там моите другарки тук са се подготвили. И така, трябва да се работи, трябва да има дейност самото село, трябва да има живот. Както сам казахте, не е със състезателен характер и трасето също е съобразено спрямо децата. Какво е то? Трасето е около 1,5 км. Почваме старт от площада улица 1 май, улица Македония, улица Гушевица и пак финал на площада. Отцепено е движението с кат Сандански. Идват полицаите, отцепваме на 4-те улици движението. Около 15 до 18 минути и най-малките деца и те се прибират. И накрая, нали, 2 урни, едното за момичета, едното за момчета и всеки завършил състезател има право да тегли. Миналогодишните победители, т.е. не само миналогодишните, до сега победителите, които са били, не участват в томболата за наградата, като миналогодишните победители, момчето и момичето, теглят следващия победител. Първата година го теглихме ние и оттам нататък вече миналогодишния победител, за да не има, защото има, нали, пак едно на 100 000, един също да печели колелото и затова не участват. Участват в обиколката, но не участват в томболата, не се записват и да заповядат минала година Ели и Влади. Ели ще тегли за момичета, Влади ще тегли за момчета и така. Ако нещо се е случило да не дойдат, по-миналогодишния, някои от победителите ще спазим традицията, разклаща се, за да не има, нали, да се види пред всичките, теглят и така. От колко часа започва празника за децата? 10.30 до към 11.15, награждаването за 7-8 минутки и след това 1 час с музика и така, да ги уважим децата и да им направим един хубав детски празник, да могат да потичат на природа, да се повеселят и да са малко по-далеко от компютрите. Остана да видите и прогнозата за времето. В събота ще бъде слънчево, с развитие на купеста облачност, но само на отделни места около планините е възможно за кратко да превали. В Дунавската равнина ще духа слаб вятър от запад. Дневните температури ще бъдат от 27 до 32 градуса.
В неделя ще започне със слънчево време и минимални температури от 14 до 19 градуса, но около и след обяд ще се развива по-значителна купеста и купесто-дъждовна облачност. Температурите ще се повишат още малко и ще бъдат в интервала от 28 до около 34 градуса. В понеделник ще бъде слънчево с купести облаци, а условия за краткотрайни превалявания и локални гръмотевични бури и градушки ще има в части от Централна и Североизточна България. Дневните температури ще бъдат от 29 до 35 градуса. Топло, с температури около и над 30 градуса в следобедните часове, ще остане времето във вторник. Над почти цялата страна ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност, ще вали, гърми, а ще има и райони с интензивни валежи, гръмотевични бури и градушки. Температурите ще бъдат между 24 и 29 градуса. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Запад. Спокойна нощ от нашия екип.